Тихо е. В килията ми няма никой. Дочувам разговори от съседните килии. Далечен шепот там, а тук е тихо. И врани хранят ме, като пророк Илия. А враните, те идват през стените и носят червей в своите черни човки. Захапване, да са ми сити дните. Врани хранят ме, на мен ми е неловко. А враните са неми и крилете им не пляскат. Единствено перата светят в мрака, с отражение на ситен лунен пясък. То с пясък, който никого не чака.